Stonehenge, пасти да е. Nature wins. Нали? Уникално. От всичките екопътеки, дето ги вървяхме, и колко всичките? 2. Ама и тая някак си има плюсовете. Да. И минусите. Това връщане, братче, не са не е такова. Разбираш ли? Вече на къде друге? Там има някаква, ето е тук. Оп. Ето е, то има обозначение, човек. Не си измислям аз. Сега вече е добре. Тук е, виж, точно има шица, виждаха едни странни израстъци от каманаци. Но... продължаваме надолу. Малко пристигаме. Да. И това е за днес. Че какъв път начака, брат. Гледай, какво става тук, бе? Ако искаш. Не. Напред. Надолу Смолян, брат, не ми се ходи. Да. Ау, то виж красота, бе, човек. Гледай. Не казвай на никой. Тук е надолу, обаче погледни на там какво става. Я. Продължаваме, нали? О! Нещо не е наред тук. Защо да слизаме надолу, човек? Зад тези камъни, какво става? Аре, дошли сме до тук. Стълби, мълби.